Има кворум. Откривам заседанието. Уважаеми народни представители, на основание чл. 53, ал. 5 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание предлагам да бъде включена в Програмата за работа на Народното събрание следната допълнителна точка. Проект на решение за обявяване на извънредно положение, вносител Министерски съвет на 13 март 2020 година, като предлагам да стане точка първа за днешното пленарно заседание на 13 март 2020 година. Моля, режим на гласуване. Спокойно, всички ще могат да гласуват. Успяха ли всички да гласуват? Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 198 народни представители, за 198, без против и въздържали се. Предложението е прието. Госпожо Дариткова, заповядайте за процедура. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, госпожи и господа министри, госпожи и господа народни представители, правя две процедурни предложения. Първото е да се излъчва пряко заседанието на парламента по тази точка по БНТ 1 и БНР. И второто процедурно предложение е на основание член 49 алинея 2 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание да бъдат допуснати в пленарна зала Венцислав Матъвчийски, Ангел Кунчев и Тодор Кантарджиев, представители на Щаба за противодействие на епидемията. Благодаря, госпожо Дариткова. Колеги, подлагам на гласуване първото процедурно предложение на госпожа Дариткова за директно излъчване. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 199 народни представители, за 198, против няма, един се въздържа, предложението е прието. А сега подлагам на гласуване процедурата за допуск. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 198 народни представители, за 198, 0 против, 0 въздържали се. Предложението е прието. Моля, поканете гостите в залата. Колеги, преминаваме към първата точка за днес. Проект на решение за обявяване на извънредно положение, вносител Министерски съвет на 13 март 2020 година. Давам думата на председателя на Националния оперативен щаб, професор Матъвчийски, заповядайте да ни запознаете с обстановката в момента. Точката се ме изчела, ще изчета. Заповядайте. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господа депутати, дами и господа депутати, уважаеми дами и господа министри. По-близо до микрофона. Извинявам се. В качеството си на ръководител на
щаба. Бих искал да представя кратък доклад за състоянието в момента в страната, в близките държави около нея, Европа и света, както и за предприетите мерки и за актуалните проблеми, които са свързани с преодоляването и ограничаването на епидемията от COVID-19. Към този момент, на базата на повече от 1400 лица, тествани за коронавирус в България, са установени 23 положителни случая, само за вчерашния ден 16 положителни. И един смъртен случай, който е известен в Пирогов. В света и в държавите около нас има изключително динамична ситуация и на Балканския полуостров само всички държави бележат ръст в новорегистрираните случаи. Гърция вече задмина 100, бавно, но сигурно Румъния върви към този процес, Хърватия, Сърбия, Словения вече са 100 случаите. В света 134 000 случаи са регистрирани към 6 часа тази сутрин. 4900 са загиналите, 70 000 са оздравелите. Първото огнище, което беше установено в Китай, в момента случаите, които са регистрирани, са само 21 за последното денонощие. Всички останали страни, които страдат от разпространението на коронавирус COVID-19, бележат ръст в установените случаи. Италия вече са над 15 000 случаите. 1016 са загиналите. 1258 са критичните, т.е. изискват реанимационно лечение. Иран са над 10 000 случаите, ако може да се доверим на цялата информация, с която се разполага. Северна Корея са 8 000. В Европа страните, които са от Европейския съюз, особено впечатление и тревога буди последните дни на развитие на епидемията. Испания над 3100 случая, Франция 2800 случая, Германия 2700 случая, Съединените щати около 1700 случая. Всичките държави, вече от Европейския съюз, не са пощадени от епидемията. Всъщност, Световната здравна организация обяви вече пандемия за COVID-19. Вече се изпълняват всички критерии. В България от 28 февруари беше назначен Национален оперативен щаб, който да кумулира цялата информация в света и около нас, и вътре в държавата, по отношение на ситуацията около коронавирус инфекцията, да следи практиките в света, които се прилагат, както от медицинска гледна точка, така и от организационен характер, да организира дейности, свързани с преодоляване на коронавирус инфекция или ограничаването й, както и да организира снабдяването заедно с съответните министерства. Основен гръбнак, разбира се, в преодоляването на последиците или ограничаване на епидемията е Министерство на здравеопазването, во главе с министъра на здравеопазването и главния санитарен инспектор на републиката доцент Кунчев. Но в своята работа самият оперативен щаб работи с почти всички министерства и техни представители са включени и привлечени към Националния оперативен щаб. Какви са изводите от досега направените неща? Сблъскваме се с някои проблеми, които в светлината на ескалирането на ситуацията сме длъжни да ги споделим и с вас. Първо, вече не се явяват единични случаи в България, а започва масово появяване на случаи. Само 11 лица от вчера регистрираните са свързани с първата двойка, приета в Пирогов.
Т.е. там има ясен причинител. Имаме три гнезда на инфекция, които са абсолютно независими едно от друго и нямат последици. Това е в Плевен, в Габрово, в София. В София повечето от случаите нямат нищо общо един с друг. Така че това нещо вече не говорим за изолирано семейство, фамилия, село. Говорим за по-сериозна ситуация. Отдавна се отправяха вербални послания за спазването на социалното самоизолиране. Тоест да се подложат хората на карантина. Бяха дадени редица разпореждания, както и беше уреден въпрос с ползването на болнични листа по времето на тази карантина, но въпреки това ние отчитаме, че има грубо нарушаване на тази карантина. Само тази ситуация, която около двойката в Пирогов, е плод на едно тържество в едно българско село на 24 човека с ясно съзнание, че единия е пътувал в чужбина и въпреки това е проведено тържеството. При подобни случаи в света се приемат доста драстични мерки. Израел първите случаи, когато засякоха нарушаване на карантина, обявиха инкриминирано деяние до 7 години затвор. Същото е в Гърция, 2 години затвор, Русия, 3 години затвор. Само ония ден бяха обявени 25 дела в Румъния за нарушаване на карантината. Изключително неефективни са вербалните послания в тази насока. Явно трябва да има промени в контролирането на този процес. Второ, по отношение на лечебните заведения. Лечебните заведения работят на строго определени клинични практики, разписания с длъжностни характеристики, които изключват възможността, например аз като хирург, да работя като кардиолог. Това е проблем. При създаване на ситуация подобна като в Италия, където цели болници са трансформирани за гледане на коронавирус инфектирани, трябва да има възможности, правни възможности, да бъде мобилизиран целият медицински персонал и да не влизат в противоречие с така съществуващата уредба по този въпрос. Както за статута на болниците, така и за непосредствените задължения на медицинския персонал. Както и възмездяването на медицинския персонал. Защото те ще работят в особени условия. Щом попаднат в огнището на зараза, те изпадат в карантина като своите пациенти. Те няма да си ходят вкъщи. Те остават 24 часа, 7 дни в седмицата и до когато е възможно да бъдат сменени с други екипи, и прекарали карантинния период. По отношение на снабдяването с защитни облекла. Очудващо и за мен, толкова бързо се намериха решения и потенциал в българската индустрия. Вече има реално производство на защитни облекла, които надхвърлят в пъти изискванията за защитно облекло. И с голям производствен капацитет. Така че от тази гледна точка може да се каже, че проблемът е решен. Проблема с вентилаторите, т.е. дихателните апарати. Истинско предизвикателство е спасяването на тези болни. Да, 80% боледуват леко. Дори някои не разбират, че са болни. Но от 20-те тежко боледуващи, поне половината имат нужда от реанимационно лечение, т.е. дихателни апарати. България има повече легла, болнични легла на глава от населението от почти всички европейски държави, с изключение на Германия. Но това не е успокояващ факт. Търсят се начини за бързо снабдяване с такава апаратура в условията на Закона за обществените поръчки и ограниченията в това. Това създава правни невъзможности за осъществяването на бързи сделки. Второ, самите производители не държат нищо на склад. Така че това е втория проблем. Успяхме с, разбира се, решителната намеса на премиера
да бъдат ангажирани апарати за закупуване 200 броя от световен производител. Но доставките ще бъдат май месец. Това е реалностите. Така. По отношение на развитието на заболяването и защо сега стоя пред вас. Ако досега бяха единични случаи, практиката и наблюдението във всички аналогични ситуации в света показва, че ние сме на прага на експоненциално избухване на случаите. Дали ще бъде другата седмица или по-другата седмица, не мога да кажа. Но това предстои. Каква е целите, които предлагаме да обръщаме внимание да се вземат като мерки? Това е да е възможно с всички сили и средства, които в момента не са достатъчно регламентирани, да се забави развитието на тази инфекция. Да се ограничи. Ако тази крива в другите държави отива стръмно нагоре, при нас поне да е малко по-полегато. Това е целта на мерките, които се предлагат. Ние няма да ни подмине това нещо. Но при по-бавно протичане на тази епидемия, това ще намали натиска върху здравната система. Защото това ние хубаво знаем. Имаме 740 инфекциозни легла, може да ги увеличим на 1400, може да претрансформираме дадени болници, но средно погледнато на населението, то няма да става изцяло в цялата държава. Ще става на огнища, в които се изискват специални мерки, извънредни мерки, за които говорех, ние вече се сблъскваме с тези проблеми. Също така мотивацията на персонала. Изключително важен въпрос. Изключително важен въпрос. Ограничаването на пътуванията. 2 седмици отправяме вербални послания. Знаете, сутрин, вечер и по всяко време на денонощието. Очудващо в почивните дни имаше увеличение на пътуването по аерогарите с около 30% от обичайното. На прага на епидемията. Едва последното денонощие, вместо 8000 пътуващи нормално през аерогарата от пътуващи от България, имаше 240. Явно вече хората озряха за крути мерки, за наистина социално дистанциране. В света няма доказани мерки, които са ефективни, но все пак единствената мярка, която предлага и Световната здравна организация като сигурно проверена, това е социалното дистанциране. Това включва ограничаване на правата, а ние свикнахме да живеем освободени от всякакви правила. Айде, не всякакви, но почти всякакви правила. Да не ни се ограничава пътуването, да не ни се ограничава ходенето наляво надясно, да не ни се ограничава общуването. Трудно приемат нашите съграждани, както и в целия свят, някой да ги ограничава. За това трябва да има абсолютно ясно законодателни разписани правила. По отношение на лабораториите също натиска е голям. Работи се по намиране на резерви, въпреки че съотносими са тестуваните болни спрямо всички останали държави в Европа. Ние се намираме в средно положение. Румъния е под нас като наситеност съобразно населението на държавата. В тази ситуация едва ли половинчати мерки могат да дадат резултат? Нуждае се специализиран орган или правителството от по-широки правомощия за решаване на множество въпроси, които се появяват в динамика. Ситуацията се променя всеки час. Не е някаква екзотика, че сме правили изявление посред нощ. Така го е налагала ситуацията, защото ситуацията се е променила само преди час. Това ни очаква, дами и господа. Благодаря ви за разбирането. Благодаря, уважаеми професор Мутафчийски. Колеги, на основание на анализа и препоръките на Националния оперативен щаб,
Министерски съвет внесе в Деловодството на Народното събрание следния проект за решение. За обявяване на извънредно положение Народното събрание по предложение на Министерски съвет и на основание член 84, т. 12 от Конституцията на Република България и във връзка с разрастващата се пандемия от COVID-19 реши. Обявява извънредно положение върху цялата територия на Република България, считана от 13 март 2020 до 13 април 2020 година. Второ, възлага на Министерския съвет да предприеме всички необходими мерки за овладяване на извънредната ситуация във връзка с пандемията от COVID-19 и в съответствие на член 57, алинея 3 от Конституцията на Република България. Господин премиер, заповядайте да обосновете предложението си. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, първо искам да благодаря за председателския съвет, на който имахме възможност да присъстваме заедно с колегите от Националния оперативен щаб. Там близо час и половина, детайлно сме ги запознали с всичко ръководителите на парламентарни групи, което щаба и правителството е направило към този момент. Разбира се, на първо място искам да благодаря на всички, които са на първа линия. Доктори, сестри, санитари, ръководители на болници за това, което вършат и ще продължат да вършат в следващите дни. В съвсем нова среда и те са хора като всички нас, и те се страхуват, и те се уморяват. Затова с една актуализация на бюджета, ако се приемат и днешните точки, в следващите дни или ако през касата, но нека да оставим това като форма, трябва да бъдат и стимулирани и да бъде дадена оценка на практика с заплащането на тези, които са на първа линия, на техния труд. Ситуацията преди две седмици беше една в света, преди една друга, преди два дни беше различна. Вчерашния ден беше като бомба на изявления на всички лидери в света, по всички краища. И мерките, които ние въведохме от 28 февруари, във Франция ще ги въведат от понеделник, Германия от днес, Австрия, Белгия, дори Финландия, която беше най-със меките мерки, защото единственото срещу това чудо, което наречено коронавирус в момента буквално съсипва света и в здравословен, и в стопански вид, такъв какъвто си го представяме, променя ни изобщо начина на мислене, с който сме свикнали. Пътувания, движение. Сега ще искам спешен разговор с председател на Европейската комисия, защото затварянето на границите на Словения, Хърватия, Румъния, Унгария ще препятстват транспорта. Нашите икономики са отворени, свързани. Това буквално ще блокира стопанския живот, блокира наши шофьори, семейства, които са, ще попаднат между границите. Завчера с премиера на Израел говорихме за така наречените чисти летища, чисти коридори. С министър Желязков ще предложиме особено транспорта, за да не стане проблем след това и с доставките на различни хранителни стоки. Износа от страната. Знаете, ние за първи път в последните години имаме по-голям износ, отколкото вноса. Това означава, че нашите предприятия, складови бази ще бъдат буквално поразени. Към днешна дата, ако се запази падането на потреблението, края на годината с минимум 3 милиарда лева бюджета няма да бъде запълнен. Така че предложението ми, като се актуализира бюджета, е да бъде само там, където буквално хората са на фронта. Това си една бактериологична война в момента. В началото всички го подценяваха. Грип, да. Действително, като смъртност е много по-малка, отколкото много други заболявания, но
усещането в хората, в света, повтарям, и тези извънредни спешни мерки, които се взимат, носят големи поражения. Защото когато затваряме училища и детски градини, тези деца трябва да се гледат къщи, тогава родителите му отиват на работа или подлагаме под риск. За радост, поне това е, че младите хора не са така, деца вика, са защитени от имунната им система. Деца вика, бъдещето ни е защитено, но тогава именно с децата и внуците слагаме под риск бабите и дядовците. Виждате, всяко едно нещо е така скачено едно с друго, че нито една държава не е приложила нито една мярка повече от нас. Нито една държава не е направила нещо, което ние не сме направили. И аз съм истински благодарен и мисля, че ще дадем и добър знак на народа, че в критични ситуации може да се обединяваме, защото и тук пише Съединението прави силата. Заедно сме побеждавали и в битки. Искаме за един месец това извънредно положение. То ни е нужно, главно за недисциплинирани хора, които разнасят заразата. За места, където, примерно, представете си, тези, които нарушиха забраната, абсолютно умишлено отидоха да се веселят и след това 14 души са заразени. Ние не знаем те с колко още са общували. Статистиката света казва, че ако продължава едно това заболяване 17 дни като инкубационен период, да не се прави аз на лекар, близо 800 души общуват 100 човек. Да, ще кажете, в някои държави няма, просто там не ги изследват. Колкото повече се изследва една нация, толкова рязко се вдигат заболелите. Има много хора, които го изкарват на крак, не го усещат. Млади, с мощна имунна система. Но през това време те са общували с всички останали. Така че заради това е нашето искане. През това време, ако се наложи 2, 5, 10 апарата, имаме достатъчно към днешна дата. С хиляди апарати имаме. Включително и от линейките новите имаме 30... как се казват? Не са стационарни, но можем да ги сложим деца вика на нощното шкафче, на шкафчето в болничната стая и да вършат работа. Никъде, в нито една държава, нищо различно или повече, даже повече от нас не се направи. И когато дадем пример с това, че тези, които могат, след обед ще имаме вече издадена заповед, тези работни места, където могат от къщи да се покриват, да го направят. Не трябва да се затварят, според мен, гишетата на различните институции, за да не парализираме до край стопанския живот, защото след това няма да могат да вдигнем икономиката. Сами разбирате, че в тази ситуация, надали в Германия, Франция, инвеститори, нови заводи, фабрики или каквото и да било, стои на дневен ред. Никога Америка не е затваряла вратите за Европа, дори през време на война. Но мерките са такива. Бих бил много, не заради мене си, заради хората, да покажем един месец единство в изпълнението на тези мерки. Деца вика, аз съм им ретранслатора изцяло, затова и помолих председател на парламента, професорите, докторите да говорят преди мен и да ви обяснят реалната ситуация. Ако не действаме такъв чист коридор за транспорта, ще влеземе в още по-тежка ситуация. Претрансформирането на медицинските работници, на болниците включително. Това е, трябва да се прави за минути, за час, за два. Здравната комисия още след заседанието на Министерски съвет ще получи нашите предложения за по две седмици затвориме съответно редица заведения, ще ги чуете от тях и ако може днес и парламента да ги гласува. И сегашния
закон е една година затвор. Така че се надявам цялата строгост на закона към тези, които отидат и се веселят или не спазват разпоредбата, бъде приложен. Не е нужно да има парична глоба. Една година затвор е много тежко наказание. Просто трябва да го приложим. Но, за да не се повтарям още веднъж, благодаря за отношението от сутринта и да видим сега какво ще решите. Разчитаме на вас. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер. Колеги, откривам разискванията. Имате думата за изказване. Заповядайте за изказване. Заповядайте, госпожо Нинова. Уважаема госпожо председател, господин министър-председател, дами и господа министри, колеги, уважаеми български граждани. България е изправена пред криза и ситуацията изисква разум, хладнокръвие и отговорност. Разбира се, най-важно днес е здравето на българските граждани. Ние ще подкрепим всички мерки, които гарантират ограничаване на разрастването на болестта, гарантират здравето на хората. Днес на председателски съвет направихме предложения за допълнение към решението на Министерски съвет, които господин Борисов и Министерски съвет приеха. Благодаря за това, че приехте предложенията на опозицията. А те бяха извънредното положение, което се въвежда, да бъде със срок от един месец. Първото предложение беше да бъде безсрочно. Второто, което ние предложихме, правомощията, които се гласуват на Министерски съвет, изрично да бъде записано, че са на основание член 57, алинея 3 от Конституцията на Република България. Това означава... Извинете. Водичка, искате това... ли? Госпожо Нинова, заповядайте. Госпожо Нинова. Това означава... Заповядайте, водичка. Моля за тишина, колеги. Ние гарантираме, че Министерски съвет няма да злоупотреби с изличните правомощия, които му се дават и да наруши основни права на българските граждани. И ние искаме да благодарим на лекарите, сестрите, медицинския персонал в българските болници за това, че поемат удара, че са на първа линия, че поемат риск за себе си, за здравето си, за близките си. И всички тук в тази зала знаем, че сме им длъжници, че в годините не откликнахме на техните искания, желания за адекватни условия на работа, за заплащане. И днес искам да им благодарим, да ги насърчим и да направим всичко, което е необходимо, за да работят те спокойно и да се чувстват осигурени от страна и на правителството, и на Народното събрание. Обръщам се към частните болници, които към този момент не са се включили в този процес. Уважаеми собственици на частни болници, здравето не е печалба. Не можете да стоите дистанцирани от драмата, която се разиграва в страната и да гледате безучастно. Очакваме и правителството да предприеме всички мерки, така че и частните болници да се включат в този процес. Очакваме от Министерски съвет законодателни инициативи. Заявих и на председателския съвет, ние сме законодателен орган и трябва да променим онези закони, които да гарантират спокойна работа на всички институции за овладяване на ситуацията. И вероятно ще се наложи да обсъдим и приемем такива законодателни инициативи. Ние от опозицията също ще се включим със своите предложения конструктивно и разумно. Очакваме правителството да внесе актуализация на бюджета. Заявихме и на министър-председателя, че в тази ситуация раздаването на пари на парче чрез постановление на Министерски съвет и за обикаляне на Народното събрание е абсолютно неприемливо. Достатъчно е сериозно положението и изисква активна роля на висшия орган в държавата, българския парламент. Притеснявани действието на правителството на парче. Очакваме комплексен, държавнически,
подход с поглед в бъдещето. Уважаеми господин премиер и министри и депутати, знаете, че след като положим всички усилия да се овладее ситуацията, ще дойде следващото предизвикателство – икономическата и социална криза. За една нощ с 30% се сринаха борсите в щати. Знаете, че в Европа вече се чувстват резултатите от кризата. Други правителства в Европа предприеха сериозни пакети от икономически и социални мерки. Отлагане на плащане по ипотечни кредити. Помощ за възрастни хора с доставка на храни по домовете, например. Помощ с ваучери еднократни за семейства, които си гледат децата вкъщи, защото не могат да отидат на училище. Европейската централна банка призова: намалявайте лихвите и данъците, за да се предпазим от последващия тежък удар. Уви, българското правителство в момента няма готовност с такъв пакет мерки. Затова предложихме, заедно с действията по отношение на овладяването на кризата, да го наречем здравния пакет, да се мисли от сега за икономически и социален такъв, който да омекоти удара след това. Знаете, че сме най-бедната страна в Европа, с най-големи неравенства, 4 милиона души са под прага на бедността, не можем да си позволим още един социален удар по тези хора. Затова предложих и на председателския съвет от сега да вседнем всички, всеки със своя разум, конкретни предложения, с експертиза, да измислим този пакет от икономически и социални мерки, да го подготвим, да имаме готовност във времето как да го разположим, ако се наложи, а не след това да се действа панически, адхок и така нататък. В заключение, ще гласуваме за решението, предложено от Министерски съвет, с конструктивизъм, с готовност да работим за преодоляване на кризата, но и с очакване да се предприеме комплексен държавнически подход с поглед в бъдещето, с предизвикателствата, които ни очакват, с разумни и хладнокръвни решения на тези предизвикателства. Благодаря, уважаема госпожо Нинова. Господин Карадая, заповядайте за изказване. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми госпожи и господа министри. Ние от Движението за права и свободи ще подкрепим решението за въвеждане на извънредно положение. Когато става въпрос за защита на живота и здравето на хората, от първостепенно значение е да се предприемат и въведат всички мерки за запазване на здравето и живота на всеки един човек. Това изисква не само приемане на решението, но и приемане на конкретни планове за действие, които да се изпълняват при гарантиране на конституционните права и свободи. ДПС ще подкрепи всички необходими мерки и ще съдейства в тяхното реализиране. Световната здравна организация обяви за пандемия разпространението на COVID-19 по целия свят. И предложението на правителството е навременно и правилно. Конституционно е правомощието на Народното събрание да обяви извънредно положение въз основа на предложението на Министерския съвет. На извънредното заседание на Председателския съвет и тук в зала чухме от генерал Мутафчийски, председател на Националния оперативен щаб, и от министър-председателя информация за фактическата обстановка, както и необходимите мерки, включително и гаранции за спазването на конституционните права на гражданите при извънредно положение. Трябва да е ясно, че въвеждането на извънредно положение и прилагане на извънредни мерки има гаранционен характер. Легитимната конституционна цел на въвеждането на такъв извънреден режим на функциониране на конституционната система е да защити и съхрани конституционния ред, а не да го преобразува в нов
или използване на извънредна ситуация за конюнктурни промени в конституционния ред. И сега се обръщам към всички български граждани. Трябва ясно да се подчертае, че приемането на решение за обявяване на извънредно положение означава и, че Народното събрание остава действаща законодателна власт, която има контролни правомощия по отношение на правителството, без да се допуска делегирано законодателство от страна на изпълнителната власт. Следва да се има предвид, че е недопустимо противоконституционно отнемане или ограничаване на основни права и свободи на гражданите в условията на извънредно положение. Гаранция за това са ратифицираните и влезли в сила за България международни актове, както и практиката на съда в Страсбург, които установяват важни стандарти за основанията, времевите и териториални предели на извънредното положение и за допустимите дерогации на права. Всички ние знаем, че съгласно член 57 алинея 3 от Конституцията на Република България, само единствено със закон може да бъде временно ограничено упражняването на отделни права на гражданите, с изключение на правата, предвидени в член 28, член 29, 31 алинея 1, 2, 3, член 32 алинея 1 и член 37. От другата страна знаем, че в Закона за отбраната и въоръжените сили, в член 123 от точка 2 до точка 9 е определен обхвата на мерките и ограниченията на извънредното положение. Благодаря ви за вниманието. Още веднъж искам да декларирам от тук, от тази трибуна, че Движението за права и свободи ще подкрепи всички необходими мерки в тази връзка и ще съдейства за тяхното реализиране. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Карадая. Колеги, други изказвания? Заповядайте, господин Симеонов. И госпожа Таскова след това. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Борисов, уважаеми господа и госпожи министри, колеги, представители на средствата за масова информация, парламентарната група на Обединени патриоти единодушно ще подкрепи предложеното въвеждане на извънредно положение, тъй като то е крайно необходимо, не толкова с оглед на развитието на и разпространението на коронавируса в България. За сега, слава Богу, не е такова, каквото е в повечето държави на Европейския съюз и в света, но като една превантивна мярка, която да пресече и да нанесе, така се каже, удар или да ограничи разпространението на вируса точно в неговата най-опасна част, скоростта на разпространение. Тъй като този вирус, както всички знаем, с това е характерен, че скоростта на разпространение е по-голяма и по-бързо, отколкото при останалите аналогични вируси, грипни вируси. Ние винаги сме поставили на първо място здравето и съществуването на българския народ. И в тази връзка искам да припомня, че бяхме първата и може би единствена политическа сила, която тук от Народното събрание изпревари мерките, които бяха въведени. Ние първи предложихме въвеждането на термокамери по гранично-пропускателните пунктове в един момент, в който все още всички ги приемаха с насмешка, даже имаше и такива и коментари. За съжаление, се оказахме прави, за съжаление, колегите не ни подкрепиха, но както и да е, тук не е време за политическо съизмерване, а за приемането на отговорно решение, каквото е предложеното от Министерския съвет. В тази връзка искам да уверя, че Обединени патриоти винаги ще бъдат лоялен партньор по отношение на всички мерки, свързани с коронавируса, и ще настояваме даже за така по-крути мерки от гледна точка на мерките, които трябва да бъдат предложени и взети от изпълнителната власт.
които да са свързани с ограничаване на обществените мероприятия, с посещаемостта и продължаването на учебни занимания в училище, тъй като училищата са основен разпространител, висшите учебни заведения, както и други места, където има струпване на по-големи групи от хора. Така че може да разчитате на нашата подкрепа във всяко отношение. И в заключение, все пак искам да призова българските граждани да не се подават на паника. Няма основание все още за паника, поне фактите го показват, но трябва да се вземат разумни, балансирани мерки, за да се ограничи този вирус, който, уверен съм в това, като всички други вируси, ще отмине. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Симеонов. Заявила е госпожа Таскова изказване. Заповядайте, госпожо Таскова. След нея господин Чуколов е заявил и след това доктор Дариткова. Господин Шопов е заявил. Добре. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, дами и господа министри, уважаеми колеги. Вземам думата, за да ви уведомя, че ние от ВОЛЯ ще подкрепим обявяването на извънредно положение. И смятам, че няма някой, който да се съмнява от вас в това, защото знаете, че още на 19 февруари поставихме този важен въпрос, защото той беше вече в дома на всеки български гражданин. Да, ние ще участваме и в гласуването на всички мерки. Да, ние заявявам от името на цялата ни парламентарна група, че сме готови да работим дори извънредно, ако се налага това, но няма да скрия разочарованието си от пренебрегването на темата, когато вируса беше на един пътник разстояние в Китай от страна на много голяма част от вас. Защото знаете, че тогава се чуха дори коментари, че е професионален дебат, че няма място в тази зала. За съжаление, това подценяване на ситуацията направи така, че днес и министър-председателя на България, и цялото правителство да бъде изправено пред тази сериозна криза. Защото всичко, което ние говорихме тогава, всичко, което ние искахме тогава, въвеждане на по-строги мерки за домашната карантина, осигуряване на предпазни средства за всички медицински лица, някак беше подминато с обяснението, че те не са болни. Да, те и днес не са болни, но ние заставаме твърдо за това да се има строги мерки, наказания и ограничения на недисциплинираните и неотговорни български граждани. Защото ситуацията е тежка. Тогава Световната организация, здравна организация ни предупреждаваше за това. Днес вече сме в пандемия. И само едно отговорно отношение от всички български граждани и строга дисциплина би помогнала на България по-бързо да премине през тази криза и би спасила от сериозни сътресения и икономиката ни. Няма как да не изразя от името на нашата група удовлетворението си, че най-накрая старите политици достигнаха до изводите, които ние искахме много по-рано да поставим и разбраха, че вируса и пандемията и заразата нямат цвят и ще работим всички заедно. Благодаря ви. Благодаря, уважаема госпожо Таскова. Думата има господин Шопов. Заповядайте, господин Шопов. Колеги, моля ви за тишина. Благодаря, госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми министри. В момента сме се оклюмали. Имам чувството, че не се държим оптимистично. А не трябва да е така. До тук се справяме и считам, че добре в сравнение с, ако щете, съседи и с други народи. И когато правим тази равносметка, ние не трябва да се вглеждаме само в себе си. Ние трябва да погледнем къде сме ние българите в този свят и да си кажем някои неща за този свят изобщо.
по каква причина сме в тази ситуация. И да си кажем колко не е бил прав Фукуяма. Защото ако днеска света е в това състояние, в това положение, са виновни много идеологеми, от които целият свят страда вече десетилетия. Красиви бяха онези приказки за свободното движение на хора, стоки и капитали. И ние предупреждавахме, че нещата не са черни и бяли, не са еднозначни, те са много по-дълбоки. И забравихме някои неща, които Господ Бог, Създател на всичко видимо и невидимо, ни е казал в една свещена книга и ние не изпълнявахме. И вижда се, че хората, човечеството бива наказано или поне предупредено. И ние, българите, в момента сме част от този свят, също позабравили някои неща, които общо взето се казват и се обличат в формулата консервативни. И при тази криза ние би трябвало добре да си направим изводи, да наблюдаваме и да видим как ще се справят различните в света обществени модели с това изпитание. И да разсъждаваме в тази връзка къде сме. И тук преди малко госпожа Нинова много добре постави въпроса в частност. Това е една от темите. Едва ли ще мога във времето, което имам, да изброя всички проблеми, но къде са частните болници? И слушам хората от уважаемия щаб, които дни наред говорят, молят, заявяват, но и те нищо не казаха, помогнато ли им е, поставен ли е въпроса по отношение на този капацитет, на тази национална материална база, които тези структури имат и каква е тяхната отговорност. Ето, изпитанието поставя, дава възможността да се замислим за някои практики, за някои наши действия, които е така урбалашки възприемахме, осъществявахме, предприемахме в годините, защото така ни беше поръчено от някъде. И аз ще завърша с това. За да излезем от това състояние, от тази криза, от това положение, най-важното е това, което пише на входа. Единението, уважаеми, скъпи брати и сестри, българи, всички, които се намираме тук. Единението, съгласието и общите действието в името, пак ви заявявам, на българския национален интерес, а то е да съхраним здравето и живота на българите. Уважаеми министри и вие, господин премиер, и вие министри, когато разговаряте с чужди представители, с чужди правителства, когато съгласувате общите усилия в тази насока, а това от тук ви предстои, може би, ежедневно да го правите и по телефона, и на срещи. Помнете едно, не Европа, не света, това е вашата задача. Живота и здравето конкретно на българските граждани. Нека всеки от вашите партньори, с които разговаряте, прави същото за своя народ, но вашата задача е тази и никаква друга. И ще завърша с думите и с оптимизъм. Българският народ се е справил и оцелял при условията и след петвековното турско робство, господин Шопов, ще преодолее и този проблем. Благодаря, уважаеми господин Шопов. За изказване госпожа Дариткова.
Моля, квесторите, донесете салфетки, за да забършаме. Госпожо Дариткова, изчакайте само за момент. Ами, не е добре. Оставете го така, да. Готово. Да, точно така. Една санитарна профилактика. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми госпожи и господа народни представители. Парламентарната група на ГЕРБ смята, че предложеният проект за решение, който предвижда въвеждане на извънредно положение, е абсолютно необходима и навременна мярка. Мярка, която се предприема в редица други страни по света. Поставени сме пред изпитание и криза, която ще има различни последици. Икономически, социални, вероятно политически. Но сега е много важно наистина да покажем, че сме обединени, да покажем, че сме отговорни и че може да работим реално в интерес на българските граждани. Тази мярка въвежда наистина извънредни мерки, но това е необходимо, защото и ние като народни представители трябва да преминем в извънреден режим на работа. Всички предложения за законодателни промени, които се направят от съответните министри, да може по най-бързият начин да бъдат въведени като нормативна уредба, за да се даде възможност да се предприемат мерки, които гарантират ограничаване разпространението на инфекцията. Смятам, че тук наистина политическите пристрастия трябва да бъдат оставени на страна, да бъдем национално отговорни, в същото време да успокоим българските граждани, че повод за паника няма. Искаме само да ги призовем към отговорно поведение и да гарантираме с нашите общи усилия, че в тази извънредна ситуация правата на българските граждани ще бъдат спазени съгласно член 57 алинея 3 от Конституцията на Република България. Призовавам единодушно да подкрепим това решение и да останем наистина в един режим на работа, който да позволи всички законодателни промени да се реализират по възможно най-бързия начин, съвместно с Министерски съвет, с всички, които на първа линия оказват помощ и се борят за справянето с предизвикателството коронавирус, да покажем, че България наистина се справя успешно, така както е до този момент. Благодаря, уважаема госпожо Дариткова. Други изказвания, колеги? Не виждам други изказвания. Закривам разискванията. Подлагам на гласуване проекта за решение, който изчетах в началото на заседанието. Моля, режим на гласуване за обявяване на извънредно положение. Изчакваме всички колеги да могат да гласуват. Успяха ли всички да гласуват? Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 201 народни представители, за 201, без против и въздържали се. Предложението е прието. Благодаря ви, колеги. Благодаря и на Министерски съвет. Заповядайте, господин премиер. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, искам да само да ви кажа, че така и съм развълнуван и съм горд от българския парламент, от това, че в един тежък момент показваме на хората, че можем да преодоляваме не само противоречия, но и да мислиме преди всичко за народа си, всеки от неговата, с неговата възможност. Госпожа Нинова, предлагам на парламентарните групи, защото ние лесно можеше
да кажем днеска и мерки стопанско-икономически. Не съм го направил, защото очаквах подобно поведение на парламента и второ, не е честно към следващото, каквото и да е правителство, тъй като остават сравнително малко време до следващите парламентарни избори, да се вземат решения и което мнозинството лесно да похарчи много пари. Затова още веднъж благодаря. Предлагам от парламентарните групи да се излъчи финансов, икономически или какъвто и да е експерт и да направим един национален щаб, така както за коронавируса, така за последствията. Това не отменя нито задачите. Ние ще вкараме 2-3 министри, примерно Дончев, Горанов, Караниколов, заедно с вашите експерти. Пак казвам, това не подменя нито комисиите, икономическа, финансова, нито работата на министрите. Но в една по-спокойна делова обстановка да знаем с какви пари разполагаме, колко можем да похарчиме и когато актуализираме бюджета, да знаем, нали, тази мазнинка на държавата как да разпределиме в следващото време. Това е... Не, то, точно това е. Колко може да оцелееме, ако се разтегне този период. Мисля, че това е много и конструктивно и добро за всички, за да можем да бъдем честни едни към друг. Още веднъж благодаря министъра на здравеопазването и правосъдния министър. Остават с двете комисии. Още днеска тези предложения, които говорихме за кое да забраниме, кое не, да се мине през комисиите да ви информира. Благодаря още веднъж. Благодаря, уважаеми господин премиер. Колеги, след малко ще удължиме законодателната част. Сега продължаваме с точката, която беше първа за днес и стана втора. Избор на управител на Националната здравноосигурителна каса. Процедурата по избор е съгласно правила, приети с решение на Народното събрание на 19 февруари 2020 година. Колеги, моля никой да не си тръгва, защото законодателната част ще продължи. Ще изчакаме да спре движението в залата, да се изтеглят министрите. Ще има, разбира се, как без контрол. Разбира се, ще има контрол, да. Ами, ще видим как ще се движат нещата. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, предлагам допуск в пленарна зала на професор Петко Салчев, кандидат за управител на Националната здравноосигурителна каса. Колеги, моля да заемете местата си, за да можем да направим гласуване на процедурата по допуск в зала. Моля, режим на гласуване. Дани.